Те в нашия нов канал Sweet Girl. Аз съм Габи. Аз съм Любов. И това е първият ни видеоклип. Решихме да се с предизвикателства. Да. Не си ги знаем. И... Да, ти първа. Кажи нещо за теб, което никой друг не го знае. Ами, освен теб, мисля, че никой друг не знае къде мисля да ходя след 7 клас. Добре, къде? В Тоха. Много обичам да готвя. И да. Ще ми казваш? Добре. Покажи ми трите си най-любими рисунки. Ако знаеш къде са. Те ми са 3, но както и да е. Добре, ако искаш, покажи повече. Втората. И третата. Давай второто. Второто е изпей любимата си песен. Само до някъде. Да. Така, чухте ли? Само до някъде, няма да е синяла там. Опа, ето. Фейсбук. После във Фейсбук. Дъжд вали върху поле от дъжди. Още ли ме търсиш ти мен? Тръгнах, щом каза ми спри. Остави само спомени ти. Реши, че ти принадлежа и няма как да продължа. Под вълни от самота, през удавени мечти. До тук знам. Добре. Да, ти си. Аз съм. Така, ох. Давай. Покажи ми любимите си дрехи и аксесуари. Покажи една са там. Това е любимата и пола. Любимите ми панталонки. Пак черни. Да, с цветенца, ако виждате. Както и да е, може и да не виждате, но... Това е ваш проблем. Не поточваме. И тази блуза. Да. Преди ми казваше, че и една друга блуза ти е любимия тук отзад си. Ох, те са ми прилетните. Добре. Късти панталонки, защо не са ти прилетните? Защото не си ги взех скоро. И любимият ти гердан. И любимият ми гердан, той е малко оплетен и... Малко. Да. Така, ето си. Кой знае какво ще ме накара? Спокойно, не е гадно. Така, покажи си маникюра на камерата. Голямата камера син. С звездички. Колко звездички имаш? Не всички пръсти. Тук нямаш. Имам. Нямаш. Добре, паднала е. Така, направи мъжки и женски шпагат. Това е женския. Това е мъжкия. Така. Добре. Аз ли си? Да. Да. Влезни си във Фейсбук и напиши статус Пиги. Как го измисли това? Не знам. Видях, че си влезела във Фейсбук. Добре, направо. Ето сега ще видите. Ето, даже веднага ми го харесаха. Не ми казвай Фейсбук. Добре, както и да е. Не знам дали си го... Опа. Видя ли? Какво направи? Такова кълъпчето. Да. Сега покажи
Любимите си плюшени играчки. Тази е първата. Подавам. Тази. Топчесто дупе. И това. Да. То се знаеше. Давай. Какви песни? Значи, едното е въпрос на петото. Петия е... Едното е въпрос, другото е да го направиш. Предизвикателство. Да. Така. Какви песни най много мразиш? Чалгите. Кючец. Да. Да. Значи, ще ти пусна един кючек и ти трябва да го слушаш до края. Но така сигурно ще е 4 минути, за това, че ще спрем после видеото и няма да ти се мине. Да, сега ще го пусна, но ще слушате само 1 минута някъде. Ужас. Нали знаеш, че и ти ще го слушаш? Ами, и ти си тук. Откъде знаеш? Виждам те. Аз мога да си запуша ушите, ти не. Не. На едното. Стига, не махай го. Айде, 1 минута мина. Колко минути? Айде, 1 минута мина. Само едното. Абе да, че го слушах и аз малко, затова не ми харесваше. Да. Ами това бяха нашите. Ами аз, последното. Давай. Кажи 5 неща, които мразиш и 5 неща, които харесваш. 5 неща. Значи, първото мразиш. е, което мразя. Мен. Значи, мразя, когато се зъбиш. Имам предвид, когато... Все едно всичко знаеш. Добре. Ами, само това е. Ами, обичам... Харесвам в тебе. Всичко останало без зъбенето. И 5 неща ли са? Ти каза 2. Трябваше 10. Айде сега. Това беше нашият първи видеоклип. Да. Клип. Ако ви е харесал, дайте на thumbs up. Ако не, thumbs down. Долу в описанието ще има линк към нашата Facebook страница. Да. Давайте идеи за втория видеоклип. Да. Абонирайте се. И долу в коментарите. Ще има линк. Да. И Казвам. пак го казах и... И това беше... Чао. Чао.